клавиатура. Шамани. Ден. Ох, майци! Какво красиво. Числа от Гошко хлеба донесе. Гошко и Дани. И Данчо. И Дани. Ох, да се живи здрави сине, миличките. Ох, да се живи здрави чудо. Ох, каква камътна картинка, бе. Кой това сине са сега? Трябва обратно да върнеш. Чакай сега. Е така. Оп. Сега ще напознаеш ли? Очила ни слагаш ли? Кое са е са сине? То са караме. Котри са и сега не мога. Сега да видиме. Не мога сине да ги Ние видя. четиримата, кои да са? Ние четиримата казвам, кои да са? Семейството. Аз. Семейството тук. Да. О, то са голям подарък, баба. Ама с облечени на старо. Виж какви са облечени. О, Шепки. майци. Ще ти дадем очилата. Очилата ще дадем да видиш. Ти така Слушай, стой на странич, как минеш пред камерата. Аз бутя, да и да се Как го правиш малко изляво? Не, като все едно, че мафиоти, италиански. От преди. Гоша, минем. Нека хубаво бе. Да сте живи и здрави, сине. Миличките. Дани, Дани. ти какво си? О, майци, той нараствала ли? Да, я знам колко голям е станала. Искам да защищавам да не... Стой да на страницата, не питай камерата. Дани, кажи колко голям си Кажи станала. на баба на колко големи си. Тинки си си. Не на баба. Защото ще се променя и няма да не сме. Седне тук до баба, виж баба с по-столче е сега. Седне тук. Слади това си. Чакай, ще седне това, че да щеш. Ама сега, И тебе сме. стани там където. Ние мърдеж, защото колкото е мърдеж, по-не става и хубаво. Виждаш? Значи не мога да ме видиш. Да? С очилата ще ме видиш. тук Дани. Това е Голубче. Да. Това е Голям Гушко, малък Гушко и Дани. Да. Тук Дани, това. Ти да се живи и здрави. О, майци. Той е там да се шими. Само една такова жилетка, като ми наденете. Една, пък то надолу я съм променила, отворенца съм променила изгодила. Това жилетка, дайте, че се бъде това фигуро. Че фигару, я оти нека да излеза на това. Да, добре. Опа! Я откакто паднах синя. Напри си малко Това. и отгоре. От тук седни съм. Дай ми една сърфетчета да се облича. Вишна. Стара баба. Вишна пише. Така го тук седне, кой тук седне? Кажи И Вана. праскови. Още на кой се обади ти? Като казваш, не искам. Хади ни един да се обличаме, Росе. Там на Кое столчето и стихче ще казвай. й кажем? Иди там на столчето. Стих. Виж, Гошо. Там на столчето. са е. Това, че го съм е. Че и баба Вана ще каже някое стихче да научиме, нали? Това столче го съм е. То не е своем бънду. Мини по-към баба Гоше. Друго го бе купила на Войчо Тирай, Стефан. Га беше мъничък, га ходеше на детска градина. Разбрали? Тогава се играеше. Гоше. Само играеше. И тогава... Бърни малко. Абе, там вътре иди до баба, бе. Обратно бе, Гоша. Да, то. Ей така да се завъртиш. Така. И тогава я му купих столчек, та да содне да седи. И га му купих стол. Се седеше на столчено и изода ни играе, да играе. Искаш да пиеш сок, добре? Играеше Тати на сега ще столчено. налее сок. Е, какво столчек му бе купила е? Тебе на детската градина, като ходеше. Какво ти купиха? Чакай, мама ще налее сок. Стой така до Какво баба. ти купиха подарък? Детска на градина. Кажи за училище се с тях. Много неща.
Айде, разкажи за раненето на баба. Това раница сме купили за училище. Говорище на английски, говори фломастери, които ако се нарисуваш, просто я изплакваш и да кажеш вода и тя се маха боята. И тетрадки, учебници ще му дадат. Колко години правиш? Да. Чакай се по-один. На равнишката на 90. Ай. Духай. Много са, Гошко. Много ти са. Добре ти са. Да сте живи и Още здрави. 10 като чукнеш, тогава мога Да да сте почудиш. живи и здрави, сине. Ама здрави да се. Ние нямаме Да и дочакате вие моите години. половината на твоите нямаме. Да се не дочакате иска да се моите заливат, аз години. наливам. Ама здрави и Махнете си четави. И дано баба ще видим. Малко насъмнява, че ги дочакаме, ама ще се надяваме. Той беше там, душича. Колька стана А какво стане за живее? Още 50 години нека ще изкане. Все си вика. Още 50 години вика, ще Може ли изкане. неговото да го опитам? И не изкане. Защото Още така все май. нещо То беше и червени ура. комиши там. Кой е това? Тос, кога ходим последно да се разшим, но това нямкото го няма. Айде бе. То бе хитър, какъв е хитър. Какво си? Те знам. Пила. Искаш нещо да ти дам. На ти зрънце да кълвеш, да голям да порастеш. Так. Искам ти да го Ти го кажеш. кажи, ти сега. Както Пиле, както пиле. западна. Аз не Тук знам. сетне съм като... Добре си, бе, Искаш баба. нещо Иначе дам. съм си с всички. На ти Раням се зрънце. се иначе добре. Кажи, мамо, на ти Ама, зрънце зорда за късно. да кълвеш, да голям да порастеш. Гошко порасна, бе. Гошко. Хайде сега батко да каже едно стихче. Чай. Тя ще каже. Иди там, седни до баба и до мама. Айде. Яла. Аз ките. За граничар. Граничар е моят. Айде, искаме и там да отидеш. Гошо, седни между баба и... Тук, за да може отсреща да снима заедно с баба ти. За това сме тук. Сега ще ти кажа. Сега ще ти кажа едно стихче. Кажи. Което се казва граничар. Точно така. Всяка път Всяка нощ. да спя на него. И в огнището светлее жар. Не да из родопските пътеки. Тихо крачи граничар. Стиснал заредена карабина. Бомба тегни на шинела си. Ако брак от границата мине, граничара ще го фанеш жив. Аз обичам много този батко, той неспирно битна за нас. По-спокойно да работи татко, по-спокойно да се уча аз. Миничко, живо и здраво. Как е това вашето състояние? Точно така. Ученик съм вече аз. Ученик в първи клас. Всека сутрин рано станвам, никога не закъснявам. Здраво уча и чета, пионер да поръста. Браво! Виж ли баба ти знае? Баба има едно стихотворение. Не, стига толкова. И хлеба. Здрасти, на как е? Здрасти. Здрасти, как е? Здраво. Какво прави? Няма се. Не изглежда. Как да не? Аз съм на болница днеска. Да сте живи, здрави. Ай,
по-носно боли по тия. И до тия за също. Гледай къщичката, мама, там. Гледай къщичката. А какво ще е Дина? Какво ще е Дина? Звони на майка ти, къде е? Няма бе. Хайде бе, Шома, хванахме пак с работните брифи. Пази бе. Видюли сме? Не съм го прекъснала по няма. Мои са години. Нема си някой да ме досва. Тук ще я подосва. Какво, мамо? Ядосвате много. Тук си не я подосвам. Че ги да такова пък. Че ма не ядосват хищеца са. Вие си не как сте. На работа, Лелио, на работа. Думайте. Не чува. Да чуем. Ало? Децата играят. Ще се удари. Обещава на 100 годишнината да е на празненството. Какъв? На 100 годишнината да е празненството. Вали Мирко, майци не мой, чака на 100 годишното сине. Добре, тогава на 120. Тогава на 120. 150. Нема сине, нема. Яла по-ранко да се видите. Не мой седя много тук в Унгария, бе. Яла си да се видиме тук. Какво ще взима място? Значи на 90 Мирко, майци, да си жив. Кой е бе това? Райна, значи на 91. На 91. Гостите идат. Заформя се, заформя. 639. Край върдарот седиш, мори бело платно беди. Се нагоре гледаш душо, сърце мое Йовано. Край върдарот седиш, мори бело платно беди. Се нагоре гледаш душо, сърце мое Йовано. Да, бе, няма лошо. Аз знам, че е по-сърд за той. Знам, че е по-сърд, викам за той. С хубаво се сме разделили. Хубаво сме си не живели там. И там се изкарвали, ходила там, наливали ме краставици. Цяла чента съм взимала краставици. Да ми ги оти тия, които чувстваш моя. Деца сме били добри. Може да имаме всякакво, ама Засяното. А ти не добавяш душо, сърце мое Йовано. Заварила ли се? Ей, накива рапчини. Аз те чекам, мори дома да ми дойдеш. А ти не добавяш душо, сърце мое. Магаре седела, магаре изляла, не знаеш.
То който е там, той ще излезе, то няма други. Тик-так, мамо. Да. Леко да ни паднеш оттам. Дани, ще паднеш. Не. Happy birthday, ха? Честит рожден ден, бабо! Честит рожден ден, бабо! Чиета камата. Давай така. Честит рожден ден, Хайде, наглеждайте се много да пеете. Ейте сега. Хайде тук. Jovano. A te čekam, Jovano, pesen da mi ispeješ kako majka sina imala. Sve što sin iskaja, se mu majka davala. A sin bolen, bolen od kaktu se rodija. Da mi peješ kak se razcrteli bahčite, raspukali se ljuljaci, zamirisali devojki, a on bolen. Bolen od kaktu se rodija. Da mi peješ kak i ja pomrklo lutam, noć me pije, mesečino me pije. Ništa mi nije, zdrav sam, a bolen. Te zato i te čekam, Jovano, doma da mi dojdeš, a ti ne dovađaš, dušo, srce moje. Jovano, Jovano.